Връзката с родината, която пазим в сърцето си, винаги ни кара да се върнем там, откъдето сме започнали. Намираме се в Гръцко-американския съюз, институция, която иска да наложи американските стандарти в гръцката образователна система. Нейн президент е доайенът на гръцките американци Крис Спиро. Той безспорно е една от най-колоритните фигури в атинския елит. Напуска Гърция на 13 години. Първата му работа е като ваксаджийче, за да стигне до председател на Конгреса в щата Ню Хемпшир. Оставих една крайно бедна Гърция с жалки хора, които се бореха за оцеляването си и за спасението си след Втората световна война. Една Гърция, която започваше нов живот след една огромна катастрофа. Бях дете от село, което не беше видяло повече вода от тази, която побира една кофа, а трябваше да прекося океана. Оказах се пред сгради, които бяха 150 пъти по-високи от тези в Атина. Не говоря за моето село, където германците разрушиха всичко, а след тях го подпалиха италианците. Нямахме дом, само една току-що иззидана стая. Не знаех какво значи да се заситиш с храна. Бяха много трудни времена за Гърция. Отидох в Америка и видях една страна, която ти дава възможност да работиш, да прогресираш и да постигаш цели. Точно това се случва и с Крис Спиро, но началото е трудно. Навърших 14 години и ми разрешиха да работя почасово. Работех на 3 места за по няколко часа, за да свържа една цяла надница. Нямах търпение да навърша 16 години, за да мога да работя във фабриката и да помогна на семейството ми да събере парите, които трябваше да върнем. За да отидем в Америка, баща ми взе заеми, които след това изплатихме. Винаги съм бил неспокоен още от малко дете. Винаги съм се опитвал да бъда на първата линия, каквото и да става. Първата ми изборна длъжност беше като синдикалист във фабриката, в която започнах работа. Когато не ни уважаваха като работници, съм правил и стачки, но не за да навредя на работодателя, а за да помогна на работещия. Така започнах да се изкачвам по стълбицата на американското обществено и политическо ръководство. Крис Спиро е близък приятел с Бил Клинтън и участва в предизборния щаб на Хилари Клинтън. Познава добре американската политическа система и успява да се възползва от възможностите, които тя дава. Не бях обичаен политик за американците. Изглеждах различно и мислех различно. Бях един чужденец, който влезе в парламента на щата през 1971 година и успя да стане негов председател. Това е почтена система в по-голямата си част. Има изключение, но системата дава възможност на единия участник да контролира другия, а и на двамата заедно да работят в посоката, в която трябва. Дал съм много за развитието на тази политическа система и като председател на демократите в Ню Хемпшир, и като председател на депутатите демократи, и като председател на парламента, и като кандидат за губернатор. Винаги съм вярвал, че един политик и политическата воля са по-силни и от атомната бомба. Една атомна бомба може да унищожи колко? 200 хиляди, 300 хиляди, 500 хиляди души? Един политик може да унищожи целия свят. Крис Спиро се оттегля от Демократическата партия през 1994 година и се връща в Гърция. Но не за дълго. Балканите горят и той става част от екипа на американската администрация, който подготвя Дейтънското споразумение. След края на войната в Босна се захваща с образователната институция. Искам тукашните деца да имат достъп до американското висше образование, което според мен е най-доброто, защото е основано на принципите на древногръцката педагогическа школа. Не искам децата на възрастта, на която аз започнах работа, да се отказват от училище и да работят. Аз завърших университет възрастен. Не искам това да се случва и с днешните деца. Те трябва да учат езици, трябва да учат технологии, защото светът е много конкурентен и те трябва да са готови за него. Крис Спиро е още едно от многото превъплъщения на американската мечта.
Ваксаджийч е станало председател на парламент. Тази мечта се сбъдна без някога да съм мечтал. Може би да е този бяс на провинцията, който всички ние от Балканите имаме. Историята ни е доказала, че сме народи, които искаме да живеем, да оцеляваме, да прогресираме, не се плашим от работата, когато я имаме. Раждаме се с ДНК на ловни кучета. Ако системата не ни направи помияри, ставаме най-добрите ловни кучета. Можем да се доказваме и да се възползваме от възможностите. Някога изборът на място, където да живеем, е било съдбовно решение. Днешният конкурентен, забързан, глобализиран, но интересен свят ни дава възможност да бъдем много по-мобилни в действията си. Технологиите ни позволяват да живеем от едната страна на океана, а да се трудим от другата. Да опитваме и да успяваме. Важното е да съхраним ДНК-то на ловните кучета.